пиян водач помня някой автомобил в София. Малко след 13 часа днес, след няколко форсирания, 69-годишният Димитър удря две коли. След това разбива гараж и се блъска. Малко след 13 часа днес, след няколко форсирания, 69-годишният Димитър удря две коли. След това разбива гараж и се блъска в още 4 автомобила. Абе, той е ретромашин. Абе, толкова... Абе! Какво става, бе? Ти ненормален ли си, бе? Абе, какво става, бе? Какво става? Не. Това е старо. От кога е това? Преди една година. Идват екипи на полицията и спешна помощ. Не Отреагират отчита 1,8 промила алкохол. Какво направихте? Случайно издръпнах колата. Издръпнахте колата? Да. Това е. Издръпна колата и ето как сте се отворил airbag, бе. Чипката е много мощна просто. Според трегера на пътна полиция сте с 1,8 промила алкохол. Бях изпил една чашка вино. На вечеря с пицата, да. А защо излизате с автомобила? Да го изкарам. Къде отивате? Никъде. Карали сте 6 коли. Колко? 6. Не е верно, бе, госпожо. А колко? 18. Бати Букук. Бати Копелет. Да е нещастник. Обичам ти си чули го толкова вик. Не беха 8, бе, госпожо. 18? Колко бяха? Карали сте 6 коли. Колко? 6. Не е верно, бе, госпожо. А колко? 18. Какво се смее, Букука ми? Как се смее накрая, бе, бат? Да. Я, чай. Обичам Цици праща още някакво видео, я.